Здравей и добре дошла в част 2. Как да се справим с изневярата. Истината е, че влизайки в партньорски отношения, ние искаме нещо, което нашите родители и нашите приятели, нашите колеги не могат да ни дадат. Това е уязвимостта на партньорството, интимността. Нещо, което не може да имаме с никой друг. Затова ние влизаме в партньорски взаимоотношения. Не може да получим това от никой от нашите приятели, нито от нашите родители. И може да го получим само от един много специален човек, нашия партньор. Изневярата, когато е еднократна, не се случва непрекъснато, не е повод за раздял. Това е всъщност криза във връзката, където ти се показва какво ти не правиш за себе си, как не се обичаш. Партньора огледално ти показва, че си забравила за себе си. Той не иска майка, не иска дъщеря, той иска само жена. Тъй като във връзката сте двама големи човека, не деца, и ако ти го третираш като дете, всичко ти може да правиш, той не е компетентен и така нататък, той ще се държи като дете и ще отиде някъде другаде, където ще го третират като мъж. Четвъртата стъпка е да седнеш и да помислиш във вашите отношения липсва ли интимността? Отказваш ли интимност на мъжа си? Наказваш ли го по този начин? Каквото и да си говорим, партньорските взаимоотношения, те се базират на интимност, на споделяне. Ние не сме само приятели с нашия партньор и съпруг. Връзката има няколко форми – интимност, приятелство и сигурност. Ако една от тези форми липсва, нашите отношения вече минават в друга форма. И не са интимни, не са партньорски. Искам да седнеш и да си помислиш кога за последен път беше интимна с мъжа си. Защо спираш интимността? Защо не се наслаждаваш на собственото си тяло и на себе си? Пак моята книга би помогнала за това, да седнеш да изследваш какво се е случило с тебе в детството ти. Защото всъщност нашите отношения, партньорските, когато избираме партньор, ние се опитаме да изберем един много по-добър родител, който не сме имали в нашето детство. Затова влизаме в партньорски взаимоотношения. Партньор е огледало на нашите травми, той има много подобно детство. Партньор, от който имаме деца и с който сключваме брак. И също така партньора ни учи как да израстваме, да лекуваме нашите травми, да отваряме нашия потенциал и да бъдем себе си. Следващата стъпка, най-важната, е да седнеш да напишеш един лист, кога ти си пресичала границата на връзката и си влизала там, където не трябва да влизаш. В неговата личност и в неговия живот. И да седнеш на един лист и да напишеш неща, с които си прекалила. Може би си го нарекла с много грозни думи, обидила си родителите му. Не си била отворена и си го игнорирала, отхвърляла си го. Държала си се неуважително. Говорила си лошо на децата пред него. Карала си децата да не се виждат с него. Да напишеш списък с всичките тези неща и за всяко от тези индивидуални неща да се извиниш. Това е следващата стъпка, ако ти искаш да промениш отношенията и да останете заедно. В една връзка ние сме двама човека. Никога не е виновен само единия, за да се случи нещо. Винаги сме двама. И единия носи 50% от отговорността и другия носи 50% от отговорността. Твоята работа е да носиш твоите 50% от отговорността. Той дали ще се извини или не веднага, това не е твоя работа. Въпросът е да изчистиш тази твоята част. Защо се е стигнал до тук. И да му дадеш възможност и някакъв период от време и той да се включи. Ако спазваш стъпките, които ти дадох и в предишното видео, да му се усмихваш, да не говориш лошо за жената, с която е спал, защото тя всъщност представлява тези качества, които ти в момента изключваш от себе си и ги нямаш. Всъщност тя е много добро огледало, това върху което ти трябва да работиш и да направиш така, че да се случи в твоите отношения. Може би
си била домакиня последните години, не си се грижила за здравето си и за тялото си, да се върнеш към това, да работиш и да правиш нещата, които ти наистина искаш. Или си работила прекалено много и да намалиш времето, с което работиш, и да направиш така, че да има време за себе си, да правиш нещата, които ти харесват, както съм дала във видео 1. Също така, може би, прекалено много време отделяш на децата и те са целият ти свят. Да започнеш да отделяш време на мъжа ти, да правите неща заедно. Да сложиш граници на децата, защото те не са всичко в твоя живот. Може би не знаеш как да се грижи за себе си. Изгледай предишното видео. Там подробно дам примери как да се грижи за себе си. Тези две стъпки ще направят така, че близостта между вас да се засили. Ако ти спреш да го обиждаш, спреш да го критикуваш, спреш да го контролираш и да го третираш като дете, да му казваш какво да прави, как той не става. И като влиза в вашата къща, като го виждаш, ти да му се усмихваш. Или ако сте разделени в момента, в моментите, в които се виждате, да му се усмихваш, да си спокойна, уравновесена и да седнеш да направиш този списък, който ти казах. Да напишеш всичките неща, за които си извиняваш и да му ги напишеш. И също така да му кажеш, че искаш да останете заедно, искаш да сте семейство, нали, да не се развеждате. Само това е, което трябва да направиш. Не трябва да се обясняваш повече, защото мъжете разбират от съвсем кратички неща. Пробвай. И в никой случай не пиши на любовницата му. Това ще изиграе много лоша шега. Реално мъжът ти е взел това решение и отишъл там. Тя е свободна. Просто няма как да отидеш да се караш с тази жена. Това няма да донесе нищо добро. Освен, тъй като мъжът ти може би все още е с тази жена. Мъжете са лоялни към жената, с която имат сексуални отношения. Така че не те съветвам да отидеш да се караш с нея. Най-доброто нещо, което може да направиш, е да станеш тази версия от себе си, в която той се е влюбил. Като започнеш интензивно да се грижиш за себе си, спреш да го обиждаш, не настройваш роднини и приятели срещу него, спираш на всеки да говориш за изневярата, а сядаш и си направиш твоя лист и списък какви са нещата, с които ти си допринесъл това да се случи. Твоите 50%, аз не казвам, че ти си виновна изцяло. Няма човек, който да е виновен изцяло. Но нищо не ни се случва просто е така. И да се извиниш за нещата, с които ти си допринесла. Може би си го обидила, обезценила, не си му давала интимност нарочно, за да го наказваш. Държала си се саркастично, поправила си го непрекъснато, като той е правил нещо. Това са началните стъпки, за да започнем да се лекуваме от този процес и това, което се е случило. Много ти благодаря, че изгледа това видео. Изгледай го отново и отново и чуй нещата, които ти казвам. Те наистина ще променят живота ти. Моята книга "Родителска благословия" би ти била много полезна в този път, защото знам колко е трудно, страшно и самотно да бъдеш там, на това място. И те разбирам, много боли. Срама е голям, болката, гнева, яростта, но ти имаш себе си. И ако искаш наистина да бъдеш най-добрата версия на себе си, ти си единственият човек, който може да промени живота тук и сега, и това си ти. Благодаря ти, че изгледа това видео. И само това, че отдели от времето си да изгледаш това видео, вече си направил първите стъпки, нещата да се променят за тебе. И аз силно вярвам, че твоята връзка ще се възстанови и ти ще живееш живота си както искаш. И последното нещо, което ще ти дам, това е въпросът чудо. Ако ти затвориш очи и се върнеш в момент, когато ти беше много щастлива с този човек, как се чувстваш? Опитай и виж. И ако имаше магическа пръчка, какво би искала да се случи в твоята връзка сега? Пробвай. Да видим как ще се чувстваш. Дишай. Напиши си на листа нещата, които липсват. Ти знаеш отговора. Дадох ти стъпките, които ще ти помогнат да спреш агресията
Това е начина твоя мъж да избере теб пред другата жена. Желая ти всичко добро!